Истината, която е в мене, нали, е против целият този вод днешен и заради това ще се въздържа, докато мине изборния ден. Добре, как няма да знаеш точно за какво ще гласуваш? Аз не искам да гласувам за това, което ми предлагат. Ами, ти можеш да направиш... Аз не искам 240 депутати. Не искам депутати, които вчера се гласуваха 200 лева увеличение на заплатите, при условие, че целият свят се тресе от икономическа криза и ако дадем един пример с Мадрид, където има 129 депутати и се обмисля да паднат на 65 и намалят всички възможни заплати и съкращават в България да правим 2400 лева заплата на един депутат, което е колко пъти? 6 пъти повече от средната работна заплата. Нормално ли е? Аз съм против това. Аз не идвах на протести, за да сменим Бойко с Станишко, с Костов или с някой там, който иде. Добре, ама имаш право сега да си отразиш точно вота, така че да не бъде за старите партии. Ти разбираш ли, че те не ми дават право на избор? Имаш право. Кой? Имаш право по начина, по който пуснеш бюлетината. Бъди сигурна, че може. Нашите се наредиха, аз ще поседя.